Сега съм пред книжарница Ориндж и ще проверя дали имат книгата Наследникът. Търсим сега къде са новите книги. Хора. За първи път виждам в книжарница нашата книга Наследникът. Истинска е. Хубава книга. И сега, понеже искам да ви зарадвам вас и много ви обичам, съвсем тайно ще подпиша няколко от тези книги, а вие, ако сте достатъчно бързи, може да дойдете да си ги купите в Ориндж в Естетика Център София. Добре, дошли. Окей, първото подписано копие, слагам го някъде тук в клюпа, който е достатъчно бърз в книжарница Ориндж в Сердика Център да дойде и да се опита да намери книгата. Добре, окей, не се сдържах и подписах всичките копия. Така че следвайте профила, за да видите къде другаде ще се промъкна да подпиша още тайни копия на Наследникът. Сега съм